Здравейте! И днес Пепи съм, Пепи Гърбучева, Пепи Пандова, всеки ме познава малко или много, с много от вас се познаваме лично, имали сме бизнес отношения. И днес искам да ви покажа новите ми визитки с новата визия, новия дизайн. Те са двустранни. С новото при тях е, че съм сложила и QR кодове. Единият QR код е към Viber, бизнес Viber ми в профил, другия QR код е към Facebook страницата Пепи Дизайн. Когато ви давам от тях, сканирате и никакъв проблем няма да влезете директно както в Viber, така и в Facebook. И там подробно може всичко да разглеждате, нали, но все пак и друга е живата връзка. Да, все още съм глас зад кадър. Мисля, че по-интересно това, което ще показвам, а не да показвам себе си. Много хора ме питат на какъв картон изработваме визитките. Значи картона се води 300 грама хромат. Това е стандартният картон, стандартни визитки 9 на 5 размер. И при правилно съхранение той може да изкара повече от 10 години, нали, като не се огъва. Сравнително здрав е, рядко имаме оплакване от картона. Ако вече искате нещо по-специфично, по-специално, това само при запитване за проверка дали имаме като наличности на склад. И днеска цял ден си мисля какво да ви покажа, какво да ви разкажа. Нещо интересно, което се сетих. 3 вида ценоразписи в 3 различни размера. Така, мисля, че така се вижда сравнително добре. Ето ви един ценоразпис, който е едностранно разпечатан. Това е в един малък размер, да кажем А5. А5 или малко по-малък. Това е за пак отпечатан на 300 грама хромат картон, не е ламиниран ценоразписа. Така, за да ви направим ценоразписи, на нас ни е нужен съответният текст с услугите. Както казвам, хубаво е да го имаме като изпратен на Word или защото получаваме и като написано на листове. И значи, когато подавате поръчка, ние правим дизайна, както с всяко останало нещо, изпращаме за проверка и чак след като го одобрите, ние го пускаме за печат. Така, следващия ценоразпис, той е вече ламиниран, само че през камерата не се вижда много, че е с ламинат мат, който малко или много предпазва картона. Това е цифров ламинат, но той е мат, ламинат мат. Ако беше глас, щеше да поблести, както се казва, непрофесионално. Тук по същия начин клиентката си изпраща какво иска. Услугите, горе-долу ориентир, нали, ще има ли снимка, картинка, име на салона и така нататък. Както виждате, тук това са само за маникюр, услуги за некозметични. Така, един от следващите, това е за барбершоп Божидар. Вече в големия размер А4. Пак е ламиниран. Ламиниран е ценоразписа, но понеже е цифров ламинат, както обяснявам, той не се вижда. Трябва просто, може и на място да разглеждате нашите мостри. Така общо взето изглежда барбершоп. Ето го. Съвсем семпл, съвсем
ясно написано с голям шрифт. Ценоразписите се изработват за срок горе-долу една седмица, плюс-минус една седмица, но много хора ме питат от днеска за утре и това технологично малко трудно става, защото все пак трябва да имаме време за реакция и понякога знам, че сте нетърпеливи, но всичко иска време, всичко иска технологично време да отреагираме и нали, за което благодарим, че влизате в наше положение. Приготвила съм ви още нещо за днес. Това беше за някаква база, предполагам, доколкото си спомням, или човека си поиска стикери с ламинат. Мисля, че показах, но те са на самозалепваща хартия. Ето, тук вече ламинат гланца си личи. И пак са изработени по размер. Вече за цени и за бройки, значи цената според бройката. Просто трябва да сме наясно, защото малко се объркваме, когато питате директно за цена. И затова е хубаво, значи ние за да дадем оферта, на нас ни трябват бройки. И както се предполага, малките бройки влизат винаги по-скъпо, отколкото да се поръчат повече. Сега специално за визитките, освен в стандартния формат 9x5, могат да се направят и 8,5x5. Може и по-малки, може и наполовина. Но всичко това по предварително зададени параметри от вас, за ваши и за наши улеснения. Колкото повече ни казвате нещо за поръчката, за това, което искате да получите, ние толкова повече се постараем да го направим както го желаете, както го искате. Да, знам, че е трудно да се прецени през телефон, нали, точно как реалните цветове, но за това винаги изпращаме превю. Винаги. И докато вие не ни потвърдите, ние не пускаме нищо за печат. Приготвила съм ви още така интересни неща, деца казва от кухнята, да видите, да погледнете, но това ще го оставим нека за всеки път да има по нещо. Ето пак, ако някой случайно не го знае този телефон. Освен това имам профил в Google, бизнес профил в Google. Там, директно като напишете Пепи Дизайн, то ще излезе автоматично, може да ме набирате и през Google профила. По всякакви възможни начини можете да се свързвате с нас, както и офиса ни в град Пловдив, на улица Средец 7-5, да, малко забутана уличка, но с навигация човек се оправя. А пък аз винаги съдействам и обяснявам точно къде се намираме. Ето пак показвам. Значи аз това, което като нова услуга предлагаме изработка на QR кодовете. Това искам да наблегна най-вече, че изработваме и QR кодове, т.е. ние ги генерираме и което е става супер улеснение. Като цяло сувенирна реклама, защото ме питате за сувенирна реклама, не предлагаме. Нали, имаше момент, в който предлагахме химикали, чаши, но ако някой ме пита, аз няма ще отговоря, нали, ако може да се направи. Отворени сме за всякакви питания. Така че, благодаря, че днес изслушахте.
Имам още много изненади за вас. И за сега приятен ден пожелавам от мен и от целия екип на Pepi Design и до скоро!